какво точно ви говоря. Аз ще видите, дали ще си има и необходимост. Сега аз не съм медицинско лице, по образование съм еколог, възпитник на Софийски университет. Затова тези съвети, които в момента давам и това, което споделям, е лично моята истина. Не го приемайте като някакъв съвет на някакъв авторитет. По-скоро вземете всеки, който каквото иска от мене. Аз съм тук мисля да споделя моя личен опит. Значи, моят път започна някъде около 2006 година. Аз никога не си правя, от този ден спрях цигарите, от този ден съм вегетарианец. Просто когато отидах на работа, един съвсем случайен колега ми каза, да ти как си еколог и се храниш с индустриално гледано месо, тъй че вече не може да се намери домашно никъде. И аз му казах, няма никакъв биологичен вариант ние да не се храним с месо. Вече ми бяха така, с една дума, набили в каската, позволявам да израза, че ако не се храним с месо, край с нас. Всички мои професори и лектори това твърдях и аз го бях приел за абсолютна истина. Обаче изгледах филма Землян, който той ми препоръча и на следващата сутрин станах вегетариан. Просто така се случи. Макар че не вярвах, че това нещо може да стане. Честно казано, нищо не се промени в живота ми, станах малко по-сърдит на света около мен. Дразнах се на всички, които ядат месо, реших, че спасявам животните, ще обясня на хората, че можем да живеем без това. Естествено, никакъв ефект. И вече бях дори забравил, че съм вегетарианец, въобще даже не искам да слагам и този епитет, че не се храня с месо. И един ден, съвсем случайно, така леко депресиран вкъщи, през Google цъкнах на един линк, не знам как беше дошъл при мен, влезнах в сайта Земя на Зани. И попаднах на една невероятна лекция, тя беше за хранителната лейкоцитоза. Значи, това е сайта малко тук. Цялото е слято. За тези от вас, които не знаят какво е хранителна лейкоцитоза, в момента, в който се нахраним с готвена храна, нашия организъм се използва с лейкоцити, които се насочат към стомаха и сме напрага на възпалението. Именно заради това всички, когато ви карат да давате някакви изследвания, ви карат да го правите на гладно. Защото иначе излезе, че сте се разболели. То между другото наистина е така, но това е съвсем отделен въпрос. Друго, до което се докопах, открих и питах много мои преподаватели, такива познати в научните среди, е, че на всяка една секунда в тялото ми се образуват 10 на 6 степен ракови клетки, които имунитета ги намира с математическа точност и ги избива. Обаче сами си представете, след като се нахраним, имунитета ми се е взел с това да се насочва към стомаха, какво се случва с останалата част на тялото. Следващия път, когато някой ви каже, че не е канцероген на готвената храна, съжалявам, моята лична истина, че не е така. Един втори факт искам да кажа, не за ли нещо друго, не да ви правя биохимични лекции тук, най-малко в фона на този прекрасен семинар, искам да кажа нещо, което не му се обръща внимание, а е абсолютно 100% факт и след като дори лобитата в американската индустрия не успяха да го разбият, мисля, че трябва все повече хора да го знаят. Това вещество е описано дори в българския сайт на Агенцията за безопасност на храните, българската, но никой не му обръща внимание. Това е едно вещество, което е много тежък канцероген. Образува се във всички зърнени храни, които минат над 120 градуса температура. И ще ви кажа елементарно какво се случва. Скорпиалата, която е полизахарид, т.е. има дълга верига, се разпада на глюкоза, която под висока температура реагира с една аминокиселина, тук е написана аспарагин и се образува акриламид. Ще ви кажа само, че това е едно от суровините, от които се прави акрилната боя. Да ви обяснявам ли повече и всички ви да по-сноси и така нататък. Идеята е следната. За да може да произведете в България или където и да било в Европейския съюз някаква пластмаса, ви взимат едно от нещата, които изследвате, колко акриламид отделя самата пластмаса в водата. И ако приемем за една единица, то не е отцел 1 микрограма на 1 литър, но това няма да ви занимавам с такива точни цифри. Ако приемем за една единица това нещо, за да ви позволя да произвеждате пластмаса, 100 грама изпечена на 120 градуса хляб има 35 пъти повече. В кафето има 75 пъти повече. Това е факт, който нито един учен на планетата в момента не може да разбие. Опитаха се, не се случи, даже изтече информацията, ние шведи го открих това 2002 година. Дори на корицата на Таймс излезе пържените картофки канцерогенни ли са с въпросителен. И до тук. Тишина. Повече нищо не се казва. Което според мен е
не е нормално и вие трябва да бъдете информирани. Дали ще продължите да се храните с храна загрята над 120 градуса, си е ваша работа. Но според мен трябва да знаете много добре какво причинявате на себе си в такъв момент. Сега, за да могат... Гледали сте филма Храна ОД? Да. Да. Какво се случи, когато разбраха, че има нов щам Ешерихия коли, обаче трябваше да се запазят индустрията? Намериха начин да запазят системата и почнаха да къпат месото в амоняк, за да убият. Сега ще ви кажа какво се опитва да правят в Америка. Моята информация е това, не съм 100% сигурен от източници, които ще запазя в момента в мълчание. Опитва се да създадат ГМО храни, които не натрупват тази аминокисина, аспарагин. Това се опитва да правят, да си запазят индустрията, за да може да продължаваме да се храним с супер концентрирани, свръхпечени храни и самите корпорации се продължават всички безчинства, които в момента тъйменче са на лице. Другото, което правят е много интересно, скоро попаднах в невероятна компания. Намерили са един ензим на всички вещества, които разграждат определени вещества, им слагаме едно аза, сега се казва акриламидаза. С това нещо се третират храните, разпада се акриламида и се продължава по стария начин отново. Самото вещество какво ни действа, какво въздействие на организма, поне в такива краткосрочни планове, никакво. Съответно, не желая никой да го плаши, но всичко над 120 градуса, ще се сблъска с това вещество, не го обличам духовност, това нещо. Знам, че много хора обличат в много голяма духовност хляба специално. Аз нямам нищо против накиснатия линец и суровата храна, но при всички останали зърнени храни, които са минали 120 градуса температура, имам. Това е, което искам да ви кажа. Другото, няма да коментирам какво се случва с термично обработените животински продукти, особено на скара. Само ще ви кажа нещо, ако лапнете на един дизел отзад алспуха и дишате, ще е също като да се наведете над скарата. Нафтата се получава органична материя, по същия начин органичната материя изгаря. До тук е с биохимичните лекции и така нататък. Искам да споделя нещо, което не го чувам. Аз смятам, че в България специално има достатъчно умни и отворени хора, които биха го осъзнали. Това нещо. В Америка вече съвсем отделен въпрос, какво се случва. Все пак те в момента ни владеят на технологично ниво. Хората да си го говорим. Така, от тук нататък искам също да много ми хареса на Стефи това, че ви напомни за какво е казал Кришнамурти. Наистина, ако сме добре приспособени към едно болно общество, не е призък на добро здраве. Не знам дали ви е направо впечатление, но много често, въпреки че знаете как да се храните здравословно, въпреки че сте сигурни, че отутре го започвате, никога не го започвате. Никога. Всеки път е отутре или се опитвате, след малко пак прекратявате и си мислите, че вие нещо не сте наред. Си казвате, ето всички останали изглеждат толкова добре, твърдят отделно тези, които говорят, че много здравословно се хранят дали го правят. Това е съвсем отделна, нали, тема на разговор. И си казвате, добре, сега аз нещо явно не съм наред. Ето, рекламите, ни там, повечето според мен с фотошоп мускулести господа, дами, колко са красиви, как са успели, как го правят, аз се опитвам да направя също, така и не става. Не става заради нещо много натурално, което е в самите вас заложено. В природата, ако ви задам един въпрос в момента, ако тук има вълк и на 20 метра има прасе, което, нали, е неговата плячка, или на 40, то къде ще отиде? Кое прасе ще нападне вълка? Естествено, че това, което е най-близо. Нали, ние всички интуитивно го знаем това нещо. Природата всичко прави. Всяко едно същество така се движи, така действа, че с минимален разход на енергия да получим максимално, нали, съжалявам, аз съм слушал многото лекции на английски, ми идват все такива думи, бенефит, смисъл, да се облагодетелства, да, максимално много. Съответно, естествено, че когато сте захранени с супер концентрирана храна, най-естественият начин след това да се храните вие с тази супер концентрирана храна, защото ви изисква най-малко енергия. Сега, по кой природен закон, аз ще седа вкъщи, ще гледам телевизия и ще има опакован чипс до мен, супер концентриран, и аз ще хвана да отида вънка да си върна някакви зеленини. Какво ще получа от тях като енергия? Чисти калории имам предвид. Нищо. Заради това, за да можем, това трябва да ни е много ясно, да си върнем естествения баланс на тялото, трябва да направим неприродни и ненатурални действия. Тоест да излезем вън и естествено ще ни хване мързела. Много хора не си казват истината, ама точно това се случва. Това ще ни мързе. Не искаме да излезем. Аз лично
мога да го споделя от моя личен опит, постоянно ми се случва, до ден днешен. Просто ме си ме мързи. Другото, което се случва, което никой не си признава, аз много срадам на хора, които са започнали да се хранят здравословно и изведнъж се чувстват толкова добре. Ама толкова са... И аз само седи гледам, да, нали, ясно ми е, ама не се случва така. За съжаление, има един много хубав хормон в човешкото тяло, отделя се от хиповизата, нарича се допамин. Допамин се нарича отдолу, което е наркотик. Наистина се включвам, опитвам максимално просто да ви го обясня, няма да влизам в подробности. Този допамин в природните условия си има някакви такива нормални нива, малко по-нависоко, малко по-нанизко, но общо взето се стои в едни граници. Което е характерно за нискоконцентрираните храни, които ги има в природата. В момента, в който почнем с висококонцентрирани храни, естествено допамина ни удря тавана, за 15 минути изпитваме невероятно удоволствие, обаче Бог така ни е създал, че привикваме и това удоволствие почва да изчезва. Проблема е, че и ние, нали, винаги са в баланс, после ще трябва да ударим много под скалата, дъното самия хормон, за да можем да се балансираме отново. Това нещо се нарича абстиненция. Съответно е нормално, когато започнем да се храним здравословно, от началото да изпитаме някакъв дисбаланс. Просто допаминовете нива ще са ни много ниско. Аз съм далеч мисля, между другото, че удоволствие и щастие са едно и също нещо. Аз просто ви обяснявам какво се случва. И след това пак бавно ще се балансираме. Това е цялата история. И ако мислите, че това нещо са празни думи, всички наши рецептори са така устроени, че ние се адаптираме към външната среда. Сега в момента, както седим тук, ако ви вкарвам в супер приглушена стая, с супер малко светлина, ще почнете да не виждате нищо и са малко бавно рецепторите ще се възстановят. По същия начин са рецепторите в устата. Тоест, не може да очаквате винаги супер пикантна храна да се храните и след това да ви дам малко накиснат, каквото и да било някакви кълнови, да са ви вкусни. И вие нямате рецепторите да ги усетите, как са ви вкусни. Аз това нещо го усещам вкъщи много често, когато хората са неискрени. Съжалявам, много са тези причини, но когато дойде някой вкъщи да хапне нещо и го знам как се храни по цял ден, и го знам, че фалафелите са му в ръката, нали, от тези вегетарианци, които са само от морална гледна точка го правят. Еми, седаме вкъщи, аз съм направил нещо леко като сурови спагети, знам, че не са му вкусни. Въпреки лъзнитката му, нали, колко изглежда, колко е вкусно. Да, ама ако имаш рецептори, ще е вкусно, приемало май не е така, както и да е. Това искам да сте напълно наясно с тези хора, нали, които търсят новия път и се опитват да се хранят здравословно. Бъдете сигурни, че от началото няма как да се чувствате добре. Или ако се чувствате супер добре от самото начало, нещо не е наред. Нормално в природата всяко едно действие предизвиква ответната реакция. Не се получава така, както е по рекламите и както на повечето такива Snake Oil Salesman, къде ги наричат в Америка, тези, които продават едни невероятни неща, които са... Ако това не го пиете, край. Няма да сте здравословни. Няма такова нещо. Няма да ви се случи. Или пак, ако много бързо се почувствате добре, ви гарантирам, че нещо не е наред при него. Така, за да съм благословен, тук съм преди почти 9 години. Не го правя от някакъв егоцентризъм. Искам просто да видите каква е разликата. Нямаше нужда да качвам, в момента ми виждате, нали, друга снимка. Аз лично се, не знам дали кой знае колко голям разлика, но аз като се видя скоро се потресвам. Това преди почти 9 години. Аз ако си се погледна, бих казал, че ако надявам се на 40 горе да отказа да се докарам. А тук съм на 25, току-що съм направил, ходих по фитнеси, мислих си, че това, което пише в учебниците по медицина е вярно и се храних точно по начина, по който всички обясняваха, че ще правим мускули и ще сме супер. Толкова сме супер, че бях направил мускули и може да се затичам да хвана рейс. Аз съм футболист, нали, 5 години съм юноша на Левски бил и имах някакво самочувствие, че мога да тичам. Показа, че въобще не е така. Сега, наистина, след тази, нали, статия за хранителната лекка от стоза, аз рязко минах на суровоядство. Егото ми беше прекалено голямо, 3 месеца не си признавах, но си беше агония. Направо си беше агония. Редуваха се спадове, невероятно просветление на моменти, след това супер депресия и се чуди какво се случва с мене. Ще ви споделя нещо наистина супер лично. Бях супер депресиран, живеех още с родителите ми, вече правих почти 30 години, не можех да допусна нито една жена близо до себе си, съответно нараних, няма да казвам колко броя от тези същества. Съответно, не знам какво стана, в момента, в който минах към суровоядство и към това, което резонира вътре в мене, но за 3 години и половина, 4 почти, от това депресирано момче, което организираше доставки на една пицария и понеже скарваше някакви присъмници, че е много отворено, какво се получи с мен? Получи се следното.
Три месеца след това ми избраха за изпълнителен директор на Асоциацията на биотърговците, което за мен беше шок, но не човешки. Сред толкова много хора, срещнах се с целият биосвят и аз тогава чак ще видя нещо велико. Хората, които държат биомагазините, които продават биопродукти, за мен бяха вече някакви идоли. Естествено си ги разбих и тези идоли. Както пише Библията, наистина човек не бива да се прави никакви идоли от себе си. Изнесох се най-накрая вкъщи. В момента имам приятел, която много обичам, с която живеем от дълго време вече заедно. Поне за мен е много дълго, почти втора година. Другото, което е... Ръжих да се отдам на страстта си с други момчета и вече и момичета, мои съдружници, направихме проекта Soul Kitchen, който ще... Идеята му е да направим ресторант, където да продаваме това, което, в което вярваме. Обаче имаме 2-3 неща, които се опитваме да направим. Това в момента между другото не е реклама, просто искам да ви кажа, какво още не е ли, че не отвори самия ресторант. Опитваме се да сме по-вкусни, по-достъпни, с по-добра атмосфера и, хора, и ресторант, който хората като дойдат усетят разликата с обикновените ресторанти. Защото аз прагматично мисля, ако едно от тези 4 точки не сме по-добри, никой няма да дойде при нас. Това, че обясняваме, че сме екологични, че имаме биопродукти почти изцяло, че пазим планетата, да, ще кажете много сте готини, ще си хапне тръгнеш и нали никой не ходи ресторант по този повод. То в момента това е новият ни проект, който много ме радва и за момента много добре се развива на ниво доставки. Сега, минавам натам. Ще ви обясня как максимално лесно, ако желаете, може да си набавите храните, които поне според мен и поне върху моето тяло действат много добре, без да се налага да давате много пари, защото в последно време наблюдавам една тенденция, която е изключително плашеща за мен. Това е тенденцията, ако имате много пари, може да си позволите здравословна храна. Това не е вярно. Това ви го гарантирам 100%, че не е вярно. Освен ако не очаквате пласиво ефекта, който между другото е много силен, и според мен доста хора разчитат на това нещо. С тези невероятни супер храни, които добре, че сте ги пипнали, защото не знам как ще били, иначе ще сте здрави. Не знам дали забелязвате едно нещо. Аз ще дам определение за супер храна какво е. Трябва да е леко, за да може да бъде транспортирано. Трябва да расте от друга страна на планетата и трябва да може да бъде опаковано. И за да ви дам един друг пример, в България си купуваме супер скъпо годжи бери. Между другото, аз нямам нищо против него, много вкусен плод, аз много го обичам. Обаче в следващия момент в Канада си купуват турски черници за $25. И аз си викам, добре де, ние имаме тук черници, които са супер храна в Канада, а в следващия момент ние купуваме нещо китайско, защото е супер храна при нас. И видях, че всъщност хората, като почнем се държим много здравословни, да не харчим много пари за лекарства, почваме да генерираме едни финансови средства и естествено, по някакъв начин те трябва да бъдат усвоени от индустрията. И се появиха супер храните, ни супер усмихнати господа по едни книги, които ни обясняват, добре, че пипнахте тази спиролина, добре, че пипнахте това годжи бери, добре, че пипнахте това какао. Само че аз имам малко проблеми с повечето супер храни. Първо с какаото. И, ако искате да видите как едно дете излиза от баланс, дайте му нещо шоколадово. И просто вижте се малко, като в тока седно е включено, въобще не може да бъде и мислите тялото нищо. Това е така, защото какаото има един много силен токсин, казва се теобромин. Съжалявам, че ако искате, напишете в Google какао и теобромин и се наслаждавайте на информацията просто вътре. И следващия път, когато някой ви каже също така, че като аз храня много с много банани, не съм много нали, регионален, па те дадат българска вафла Мура, много ми е интересно от тази вафла какаото откъде е дошло. Май пак от Еквадор и Перу. Просто опаковано в България, но това е съвсем отделен въпрос. Сега, по същия начин за спиролината. Аз знам, че в началото на хранителната верига. Знам, че цианобактерия, но също така знам, че не съм кит и не трябва да филтрирам вода и се храня с водорасти. И то фитопланктон. Нали? Моето уважение, обаче има само 4, поне доколкото знам в момента, що бъде ядливи цианобактерии. Те са спиролина, алфа, хлорел и трилайф. И не знам нещо друго, не че няма тази токсин в тях, съжалявам, а това е невротоксин. Ако обърнете отзад и видите на всеки една спиролина пише, моля не пиете вечер. Що? Защото няма спите. Защото в тях има анатоксини, които са бъртовчеди на кокаина. Съжалявам, ама това е истината и няма да мога да ви се спи. Сутрин по някой път и аз взимам спиролина между другото. И аз сямо време годжи бери. По някой път си позволявам какао или някъде с приятели кафенци. Това, което ви говоря в момента, не означава, че ние трябва да сме някакви супер стриктни и да спазваме някаква велика догма. Напротив,
Това просто ще убие детето в нас, според мен. От време на време, че сме си позволили да седнем някъде, да спием едно кафенце с приятели и през цялото време си мислиме, леле, аз сега спря го карам на скоробоядство, какво ще правя, 5 месеца карам на скоробоядство, сега трябва да пия кафе. И този човек, за какво съм излезъл с него, като той ме гледа, аз съм отнесен някъде, тук и сега, дето нали, най-важно според повечето духовни учения, но аз не съм тук и сега. Аз съм утре, дето вече ще ме яд, че съм пил кафе вчера. Което, окей, случва се, ние трябва да сме социални. Но ми хареса скоро в Настефи една презентация, точно обясни за социалния момент. Много е лесно да си отида, имам тук на 40 км от София вила, ми ще седа по цял ден, там ще си берат дивите растения, ще ми стигат парите, предполагам, ако изкарвам нещо, да си помни любимите плодове, които ги няма в България, ще преживя. Дори да чувствам перфектен баланс, с какво да принесем аз. Ние сме социални същества. С какво да принесем за всички останали? С нищо. Съответно, ние трябва да, дори това ви го казвам като съвет, да тръгнете по този път, останете социални, не дайте да съдите хората и бъдете свързани с тях. Защото наистина хората не ги интересува колко много знаем, интересува и колко много ни интересува за тях. Няма смисъл, ама нищо друго, цялата работа. Колкото и нещо умно в момента да слушате от мене, ако не съм заинтересован, след това, нали, ако не ме познавате, ще скажете колко умно момче, какви неща ни говори, как боли в това нещо и ще ме заберете след 3 дена, аз между другото го знам. Така, това, което е много важно, с което искам да споделя, наистина не е задължително да сте суровояци. Варенето и минаването на пара на храната е достатъчно. А сега, аз лично вярвам в веганството. За витамин B12 е много дълга темата, също много, не знам дали трябва да подхващам. Едно нещо мога да ви кажа. В България в повечето аптеки, които съм влизал, почти навсякъде пише циано-кобаламин. Усвояемата формула на витамин B12 е метил-кобаламина. И това нещо го казвам не за нещо друго, защото нормално човек, като пие, това му циркулира в кръвта циано-кобаламина, като се направи изследване да каже, ами те са ми нормални нивата. Да, ама след това ще го изхвърлиш. И няма, и пак ще стари момент. Метил-кобаламин, когато питах в 3-4 аптеки в България, първа аптекарката ме реши, че нещо, после реши, че съм и колега. Не съм и колега, просто се направих труда да чета достатъчно, за да разбера за какво става въпрос. И намерих само на 2 фирми. И между другото разбрах, че на инжекция е възможно най-добрия вариант за витамин B12. Аз съм същото мнение, че витамин B12 е проблема с стерилния ни свят, а не това, че сме вегани. Доколкото знаме, водоразпоримите витамини са термично нестабилни. Така че ако ядете животинска храна, аз почти не познавам някой, дето да е сурово месо. Или ако го яде, той е преседял доста дълго време, предполагам, че никакъв витамин B12 няма и в него. Така че това е масов проблем, не е само на ниво вегани и вегетарианци. Наистина, ако искате да си дадете изпражненията, метилкобаламин. Поне потърсете, наистина. Другия вариант е да не си миете много растенията, което аз лично правя. Той го има много... Метилкобаламин и въобще този витамин B12 прослуват. Той се прави от една бактерия, която има в почвата също. Сега, не казвам да излезете тук отвън, къде се наедете на скалните растения, защото това би било много опасно. Това, което аз правя, е да си бера диви растения, масово разпространени в България, които са за мен лично истинските супер храни. Току-що откъсната жива храна. Знам също така много интересна история за Рудолф Штайнер. Мисля, че горе-долу беше следния дух. Когато го попитали градинарите, защо ни обяснете сега тук, аз само плевя и това растение продължава да се нуждаят моите грижи. Ето го буря, дори не го полим и той израства. Той казва, ми това растение, което вие сте го посетили тук, е като доведеното, а това е личното дете на майката земя, ми естествено, че някои обичат двете еднакво. В случая ще ви обясня за някои диви растения. Сега штир. Всички сте чували за амарант, предполагам. Кои сте влизали в биомагазини. Ами, това е култивирания, първо цялото семейство се казва амарантус на латински, това е култивирания вариант на штира. Обаче, какво се получава ние като култивиране? Първо, култивирането във времето е става последния начин. Аз, между другото, вярвам, че и лимеци така са го хибридизирали, просто се получва някаква мутация с по-едри зърна и те са отделили тези жита, защото са били по-едри и по-лесно са се жънали. Когато обаче направим едно растение, го култивизираме или дълго време, взимаме само неговите семена и ги отделяме, какво се случва според вас? Обедняваме генофонда. Тоест, знаете, когато има изолирани общества на малки острови, те бавно и близко родствени бракове започват да генетично да падат. По същия начин и с растенията. Да, на вкус са много по-добри,
Обаче, вече тази виталност я няма в тях. Между другото, в цяла Европа, като съм обикалял, в хубавите ресторанти има някакви гурме, ястия с диви растения, само в България е срамно да се храниш. По този начин, не знам, социално неприемливо е. И ще ви го кажа, ако си мислите, че не е така, ако в момента тук седа пред вас се храня с някаква ябълка, примерно някакви черешки, ще кажеш, това момче се храни здравословно. Обаче, ако седна и почна да си хрупам глухарчетата и щира, половината ще ме погледнете, ще кажете, той или няма пари за ядене, или нещо не е добре с главата. Ми не е така, ето това нещо се нарича щир. Нарочно съм го снимал тук в старо състояние, в моя много по-приятен, всички го познавате, предполагам. Невероятно смути се получава, може да го слагате във варените ви храни, по невероятен начин обогатява всякакви видове зърна. И така, от тук нататък и картофи и всичко останало. Това за мен е супер храната. Второто нещо, което е много важно при дивите растения, те имат до 4 пъти по-дълъг корен от домашните. До 4 пъти. Съответно, колкото и да е бедна една почва, те могат да влезат много надълбоко и да смурчат минералите. И не знам дали сте забелязвали, когато се дълго време се обработва една почва, тя отслабне и остават на мира за 1-2 години. Именно за да могат дивите растения, които ще тръгнат, да издърпат тези минерали, да се разложат отгоре, след като умрат, нали, да се получи хумуса и отново започват да съдат. Точно по тази причина, нищо друго. Също така има много азот фиксиращи бактерии, които много повече обичат дивите растения. Между другото има един, той на много нас, тук от нас общ приятел, с който си говорихме, той има една градина в едно прекрасно село. И ми каза, аз ми оставам повечето бурени, когато дойдат с какаоците, те не ми ядат зелето, те ядат бурените си отиват, а в съседите подежда няма никакви бурени, ми взялка зелето. Свикам, добре, бе, тия какаоците толкова ли са зле, да искат дивото пред домашното? Ми да, зле са, явно според нас, защото не са ни такива възприятията. Съответно, такива растения като щира. Това е дивата лобода, това е едно от любимите ми растения. Не знам дали познавате, навсякъде расте като бурени, хората няма понасят. А тя като че ли Господ ни я праща нарочно там, където обработваме, най-много се явяват тези най-вкусници растения, които са диви. Кучета лобода е изключително. Тя има вкус на спарак, много е полезна и можете дори да си я ядете сурова в смутите, да слагате в салати и в готвените ястия, например като спанак, няма никакъв проблем. Това нещо е нещо велико. В него има една киселина, която се казва омега хикс. Предполагам, че сте чували сте за омега 3, омега 6, омега 9, в момента има ни нови омега масни киселини, никой още не може да ги проучи какви са точно. Тученецата ги има. Като бях скоро в Австрия, в Виена, в центъра на Виена, една връзка такава тученица струваше 7 евро. България, бабата на село, между плочките аз ги бях, те ми катесане, там къса ги фърля по-надалече, ако може и на прасетата. И аз нещо не го схващам, това но няма значение. Изключително вкусно растение, много сочно. Сега, това, което най-много обичам и което в момента масово разпространено навсякъде, сигурно сте чували за пшенична трева, житна трева, прахове от житна трева, които идват от Нова Зеландия повечето пъти, прекрасни. Да, е, обаче аз направих труда да се разрова да потърся между другото растенията, дивите растения ще ви обясня някакви много важни неща за тях, наистина може да се навредим с тях. Има едни вещества, които се наричат алкалоиди, които наистина са отровни в големи количества, но в малки количества са изключително полезни за човешкия организъм. Ще ви кажа, дори в дивите, в ябълките има цианид в семките, но въпреки това трябва да взете 6 чаши с ябълки, за да се отровят. Така, семки от ябълки, което... Нали, това, че ще кажа, не говориш, това има цианид, да, бе, добре. Нали, има, защото така е по-изгодно. Житните растения са над 400 вида в целия свят. Сега, не говоря за дърво, говоря за трева. На ниво трева, никой не може да му убеди, че дори... Окей, лимец е дива култура, но... Обикновената житна трева има нещо по-различно от дивата, според мен дивата дори е много по-добра. Проблема на дивата трева обаче е, че има много фибри, в нея е много трудно може човек да се нахрани. Ние просто нямаме два стомаха, нито пък имаме микроорганизми в стомаха, които разграждат целулозата, както тръвопасните животни. Съответно, аз не съм голям фен на махането на каквото и да било, аз обичам цялостните храни, съм по-голям фен на смутитата, отколкото на соковете, но разбира се, това е лично моята истина. Какво правя аз? Когато не е изкласил, тук снимах изкласил, за да разберете, да ме разберете за какво става въпрос. Почти всичката трева е житна, дори райграса е житна трева и ядлива. Ето под вънка, който го видях току-що. Току-що аз при малко се разходих, 70% от тия растения вънка са ядливи. Напълно. Не ви карам, нали, в никакъв случай няма да ходите на такива места да берете. Най-малкото за дивите животни в България. И една дивотия, наистина сме, това ви го предупреждавам, ако някой реши като мен да започне да се храни и се бере диви растения, България е на едно от първите места на главата на населението по кучешка тения.
заради един варварски метод, който по всички села го обожават. Ние хората и домашните животни са междинни гостоприемници. Крайни гостоприемник е кучето, което свекалите може да изрази нас. Между хората и между говедата ние не може да се заразиме. Обаче на повечето села, като заколят животното, което естествено не е обезпаразитено, вътрешностите, които няма да ги видят, задължително се метят в сурово стояние на кучетата. Това е задължително в България. И съответно виждате резултата такъв. Няма какво да коментирам повече. Внимавайте откъде берете, или ако не сте сигурни, аз това, което правя вкъщи или в една голяма купа с цитрусепт или с малко кислородна вода, си ги дезинфекцирам и тогава. Да, убивам микрофлората, но по-добре да ми е без микрофлората и да си ги изям тези растения, отколкото да рискувам да хвана кучешка тения. Сега, този начин, който го демонстрирам тук, всеки може вкъщи да го направи много лесно. Не ви е необходим някакъв, а повечето дива трева ще ви прецака суплистисквачките със сигурност. Аз ги слагам с много вода в блендера. Преди това съм я насяквам на по-ситно. Силно я разбивам, след това чисто ръка бъркам, обирам пулпата и стискам я хубаво и просто през цетка се получава ето това. Сега ще ми кажете, че има много вода. Да, обаче, толкова много трева, дори и тревопасните ги преживят прекалено дълго време, за да може да усвоят веществата. А тези wheatgrass shots, които и в България видях някои места на отдива трева шотчетата, много хора ги пият, леле, боли ме главата, боли ме корема, това е детоксикация, спокойно почват тия, които продават. Не, това е интоксикация. Това, че едно нещо е добро за вас, не означава, че прекалено много е прекалено добро. Тоест, този сок, който вие го изпивате от раз една крава и трябва примерно 15-20 минути да го сдъвче. Откъде на къде ние ще го пием по това? И то организма толкова много алкалоиди и минерали получава, се чуди какво ги прави. Между другото и с повече супер храни е така. Това, че нещо малко се открили в някаква храна е супер, но означава, че ще изпия 3 лъжици афав и ще се чувствам добре. Според мен този организъм се чуди какво да прави толкова много активни съставки. Използвам един, нали, супер храните, нямам нищо против тях като добавки, а не като основна храна, както се опитвам в момента да ви покажат навсякъде. Ето това е, което се опитвах да ви кажа. Червена детелина, има някой, който не е виждал, не познава. Това нещо там, просто изтрих фирмата, за да не стават разни проблеми, струва 30 лева. Изсушена смяна, трева, общо взето, червена. Това е едно от най-силните лекарства за жени в менопауза, доколкото прочетох. Няма никакво значение. Факт е, че аз това нещо се храня от 3 години. Те са в момента ми го продават за 30 лева изсушено и кой знае от къде идва, съм гаранция, че това нещо не е от България. А уж тук е райската земя, уж тук имаме най-хубавите почви, най-хубавия климат. Защо трябва от другата страна на планетата да ми внасят растения, които ги има в България, аз не мога да разбера. Обаче в момента е пълно с ето такива лекарства. Даже много се изсмяха, те хранителни добавки не е лекарства. Те повечето аптеки в момента между другото хранителните добавки ги държат, затова ги има навсякъде. Много ми стана, прочитайте просто, чета съставките на една хранителна добавка скоро, отзад написано екстракт от Плантаго Майор. Леле! И това човек като го прочете си казва, ето това тук е нещо страхотно. Това е широколист жилоглед, бе хора. Това, което расте навсякъде, го продават пак като основа на витамини, на минерали, на всичко. Аз дори и тези суровите витамини, които много ми харесват от време на време, за всеки случай си купувам. И то е зимата, когато няма толкова много свежи растения. В тях, отзад, като им погледна основата ми, че то е детелина, жиловлек, кейл, което е диво зелено. Не смятам, че в България е много хубаво растение, но специално не смятам, че толкова пък необходимо. И се чудя добре, защо си даваме парите за това нещо, като ние го тъпчеме. Много хора ми споделят, след като обяснявам какво правя, това съм аз между другото на поход за връх без Бог тая зима, отново не съм качил от някаква форма на егоцентризъм, ще ви обясня защо. Много е важно какво отношение имаме, като се храняме и когато берем нещо и когато живеем определен начин на живот. Сега, аз тръгнах, беше малко опасно, окей, тук, май просто нямам снимки, къде да няма буря, да се скачвам на върха, за да се пусна. И всички мои приятели, вау, ти добре ли си, тук има лифт надолу, ние сме се пуснали 20 пъти, а ти само веднъж, ти въобще, и аз казвам, добре де, а тия там не ги гледате, де ти скачат върха, ма те са с снегоходки, те са такива, които обичат походите. Аз казвам, аз обичам и походите и да се пускам с сноуборд. Еми това е отношението и към брането на диви растения. Самия факт, че искате да си наберете нещо диво, което да ви балансира храненето, ще ви накара да отидете на по-чисти места да се разходите. Колко пари давате, по някой път говоря за тези, които са в този урбанизиран град, за да излезнете от София и в следващия път
Ако почне да смята, чакай са 10 лева газ да отида до златните мостове, оттам да хвана тия диви пътеки и аз да си бе купил по-добре тия супер книги, то това ония тон книги обясняваше. Е, да, ама заедно с това ще отидете в природата, ще се разходите, ще се успокоите. Трябва ли да ви обяснявам колко пречиства една планина? То по естествен начин се получава отново това популярното в момента, което 2 в 1, 3 в 1 ги обяснявам. 2 в 1 наистина се получава. Получава се това, че може да отидете, да се разходите, да видите, да научите нови растения. И нещо, което направо не може да го очакваме, а ми се случи, започва организъм по естествен начин да привиква към тези храни и да изпитва кризи точно за тях. Най-странното беше с моята приятелка, която първите 3-4 пъти, като направи дива трева, с абсолютна погнуса. Значи, моля те, изпия, не, давай пак. И се обяснява защо трябва. В момента, като малките деца, аз се да дива трева и тя спи с самата чаша до нея. Знаете ли какъв невероятен ефект има? Просто в нея има едно вещество, триптофан се казва. Той е пак аминокиселина, от която се синтезира то прекрасен хормон на щастието, серотонина. Само че той, за да се освои, не трябва да има много други аминокиселини. Не трябва да е много богата на протеини храната. Именно за това, като изпиваме тази трева, след малко се чувстваме по един невероятен начин, но той е балансиран. Той не е този на кофеина от кафето, супер съм, след малко съм зле, айде пак съм супер. Нали? И това изнервяне просто го няма. Тези растения са нещо невероятно в това отношение на дивите. Тъй като има хора, от които съм се учил, огромна част от знанието си е благодарение на този човек, казва се Сергей Ботенко. Това е сина на Виктория Ботенко, предполагам нея всички я знаете. За мен лично той наминава майка си по абсолютно всички параграфи. Той по един изключително добронамерен начин, абсолютно безплатно, дори качва в YouTube, има много презентации, препоръчвам ви тази presentation on Wild Greens. Повечето растения, които той показва, срещат навсякъде по света, за да може да стигне до хората. Това е човек, който на 9 години е бил болен от диабет и е документиран в момента перфектен, по-голям от мен, май 3-4 години, към 37-8. Чувства се страхотно и човека иска да го покаже това нещо. Дори беше правил на рад песен Green Smoothie Hustler се нарича, който е интересно може да видите. Не, просто под метапчийска форма показва на хората как може да оцелят и как може да обърнат цялата тази хранителна верига, която ни казват, нали, че най-отгоре само трябва да са най-голите растения. Другото, което искам да ви кажа, съжалявам, между другото, това, което качвам всичко е на английски. Не можах да намеря адекватни на български, където и да било, или пък някой да си направи труда да прави субтитри, някакви презентации. Колкото и да е странно, от държавата, където има най-много ГМО, то може би не е странно, и най-много се поругава, така да кажа, природата и почвата, се раждат най-великите суровиятски гората там. Не знам поне от това, което аз съм открил и колко съм. И това, което съм приложил на живо, и то наистина действа. По този повод Дъглас Лизли се казва психолога, той е веган от Хавайите, който много... После, когато имаме възможност да се запознаем и да се видим на обсъждането след това, ако искате, ще го стимулирам и ще ви кажа как точно се пише, там той описва този капан на удоволствието. Лежър... човек, както се нарича, не за нещо друго, за да може да обясни по елементарен начин на хората какво им се случва и защо отначало от проблеми с здравословното хранение и какво точно да направите по въпроса. И между това съм забелязал нещо, наистина някого ви каже нещо, простичко го разбира. Почнат ли разни професори да ги слушам, бях гледал един скоро захар горчивата истина. Боже Господи, това беше 2 часа биохимична лекция, в крайна сметка този човек изглеждаше дебел. Не знам. Колко труд трябва да си дава, обаче наистина направете си труда. Вижте това, което ви обяснява и учи на здравословно хранене, как изглежда и какво прави. Нали, в Библията е казано, подавате им ще ги познаете, обаче най-малко не са го правили точно както трябва. Аз го знам, оригиналния превод е по плодовете им ще ги познаете. Значи, какви плодове дават неговите действия? Какво се случва? Какво се случва около него с хората? И тогава вече си правете труда да го слушате въобще, защото в тази в момента информационна ера, човек много лесно може да се заблуди. То постоянно, където и да влезеш, дори в YouTube съм забелязал, в който да било сайт, да видя някаква презентация или прочета нещо, почвате да бомбардира с разни други линкове към други сайтове, човек може цял ден да седи да се чете и нищо да не разбере, нищо да не направи по въпрос. Просто така съм устроен. Затова наистина, използвайте си интуицията. Аз ще ви кажа как се използва моята интуиция. Когато нещо много силно резонира в мен, не знам, не мога да го обясня с думи, тогава му. По някакъв път направим просветва нещо в главата и започвам да слушам точно там, където съм. Последният път беше един Травис Брадли, се казва Суровоядец, скоро излезе.
И аз слушах една презентация него, която беше наистина много досадна и аз вече един час слушам и викам, добре, бе, за какво слушам въобще? И тогава той каза нещо, което осмисли целият един час слушане. Той каза, трябва да се отървете от паразите, за да имате свои собствени мисли. И в този момент ми светна в главата, че няма вариант паразитите в нашето тяло да ми влияят на мислите. Защото колко пъти ви се е случвало, когато се опитвате да направите нещо като хората, главата ви да почва дори да говори нещо, което не е това, което искате. И сте сигурни, че това не сте вие, и сте сигурни, че това не е, и сте сигурни, че не сте шизофрените, разбира се. И следващия момент, те не го знаят, да. И следващия момент осъзнавате всъщност, че това е нещо, което като нахраните му, това са просто тези паразити, които не получават това, което искат. И в момента, в който пиете кафенцето или се хапнете пицата или фото и друго, е едно блаженство такова се появява. Това е лъжовно блаженство. Нали, в смисъл това наистина съм и ще трябва да ги изчакаме тия паразити малко да си ходят. При това те никога няма се отидат и слава Богу от нас. Много е хубаво да ги имаме, защото те ни показват кога какво правим. Примерно, не се борете с кандидата. Тя е нещо велико, това е една гъдъчка в човешкия организъм, кенди, защото яде захар, нали? Тя е в нас, за да каже, че нещо не правим като хората. И ние не се борим с кандидата, а с това, което правим, за да я причиним тази експлозия на тази бактерия. Нищо повече. Това е нашия нов проект Soul Kitchen. Предполагам, съвсем скоро ще отвори и самия ресторант. И това, благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговаря, ако мога, разбира се.